Защото евреите имат археометрирана азбука, да, но не е свещен езика им, защото с техния език, с техните букви, другите, които ще напишеш, няма да са тези, които са на санскрит. Тоест на техния език няма да означава това, което означава на Ватан. И тук, значи, се докоснахме до нещо много важно, което смятаме, че е факт един от стожерите на нашите изследвания. Въпросите, които задам, аз преди малко споменах, прости българчета, прости въпроси, прости отговори. Какво е казал Константин на папата, или каква ракия са пили, папата рекал Андриан II, айде, ще признае вашата азбука за четвъртата допотопна азбука, на която се е пишало и говорило преди потопа на Ной. Каква ракия са пили? Що не го обяснят нашите историци? Няма на никъде. Това не са тиражирани и не трябва да го знаем. А какво се оказва? Оказва се, че чрез това археометриране, което ние правим, се докосваме до това, което Константин е демонстрирал пред папата и пред Вселенския събор в Ватикана. Той е показал ето това, че ние чрез тази азбука глаголица можем да правим това, което прави санскрит. И онези, които са духовни елити или интелектуални елити на църквата, църковния събор, тогава клякат и няма къде да отидат, защото това е вселенска истина. Това е сложено на масата, никаква ракия не са пили и не са замазали този факт. Това е толкова важен факт, че няма на къде. И какво направи папата Йоан II? Вика Кирил и Методий били покровители на Европа. Що е? Откъде на къде? Някакви си там българи, за това ще говорим след мъничко. Ето по този начин смятаме, че това археометриране е сложено на масата във Ватикана. Защо нямаме такива доказателства, намерени отписани от гръцки летописци или някой друг да ни го е казал? Но това е единственото доказателство, с което може да се сложи и разумен човек, и този, който знае за какво става въпрос, да каже да, това е пълното съответствие и да признае, че това е четвъртото допотопно писмо. И сега. Момент, да кажем още в литературата, в източниците, които ние намерихме, че когато нещо не е ясно много на санскрит, четеш някакво азбуките, които се имат такава подредба, добре е да се обръщаш да се обръща съзнателя към самаритянската азбука. Самаритянската азбука, ние нека да не забравяме, че именно докосвайки се до нея, Свети Константин правилно подрежда и глаголическата българска азбука, тя е една от допотопните и следпотопни азбуки, които са съхранили сравнително цяло. И именно тук още и Свети Константин показва и друго нещо, за което пишат летописците, че когато е на събора в Венеция, той, говорейки с кардиналите, летописците казва, той беше при тях като сокол пред врани. Ето тук говори за неговото посвещение, защото знаете, че най-висшето английско посвещение, човека, който е велик пред Бога, именно носи титлата и названието и посвещеното името на посвещение Сокол. Но за това се подно следващите лекции ще чуете. За това след мъничко ще кажем. Сега, още говорихме за съответствията, тук само ще коментираме, няма да говорим за тази за символическа буквите. Отношението между глаголица и кириали, говорещите иероглифи. До тук тази глаголица, която ви показваме, демонстрираме, че това е иероглифно писмо. На това писмо не може да се пише, споменахме вече, ежедневни такива, да се предава и пряка информация от събития, свързани с материя. Това е само духовно писмо. Ето, използвах километъра. Виждате надпис с тези ижерци, земя, живите веди. Надпис написан на глаголица с значението на тези букви. Какво значи? Нищо на нашия език. Дъра-бъра, пенкената реплика. Нещо написано. И както Овчаров, нощи господин Танев спомена, Овчаров каза, тук няма логика в тия писанки, но има някакъв смисъл. Усеща интуитивно, че има смисъл, ама логика не може да намери. Защо? Защото няма ключа. Той няма ключа, с който може да разчита това писмо, което е жреческо писмо. И сега. Ето този надпис, написан така. И жреци глаголически на буквите, и нищо. Усещам, че има нещо, някой го е написал, не може да го напише и тъй. Обаче аз не знам за какво става въпрос. Позицията на официалната наука. Сега да видим какво се крие за това жреческо писмо. Какво значи това? Когато се знаят сакралните значения на буквите, на глаголическите букви, както и на латинските букви, а те имат едно и също значение. Едното е азбуката на отеца, другата е азбуката на сина. Нека не забравяме, че двамата са едни и същи, една равноправна единица начало. Ние четем и жреци земя, живите веди, и жир завод.
Но когато ние сме подготвени да четем сакрално писмо, тук искам да отворя една скоба, защото нашите учени не могат да четат такива сакрални писма и обикновено ги отнасят или към Линиарно, или към не знам ти какво писмо, ако не могат да го прочитат и казват, ами има нещо, но не се знае кое. Защото те не само трябва да са подготвени да познават буквите, да не знаят как се произнасят, как се подреждат, но те трябва да са подготвени, когато четат, дори и да знаят сакралните им значения и да дишат еднакво. Защото ако ние не дишаме еднакво дневното четене, ние няма да прочетем едно и също нещо. Примерно аз имам до 2 букви дишане, вие имате до 4. Един път аз чета и жреци земя, вие четете чак до живете. Когато това го дешифрираме с сакралното значение, ще излезе, че аз съм прочел нещо, но не съм прочел друго. Затова и с такъв тайнопис не може да се пишат вербални съответствия, защото този, който го е написал, обязателно няма да съобщи на този, който ще го чете точно по иска да се пише. Една забележка само. Иероглифното писмо, всяка буква има 3 значения. Първото е смисловото значение, виждате кое е смисъла на буквата. Второто е символичното значение, а третото е комбинационното значение, в зависимост от връзката на иероглифа с съседните му иероглифи. Чете се по различен начин. И това, значи, комбинационно значение е скрито и не се дава на хората. Скрито е на времето от жреците, които са казали, това на вас не ви трябва, ние ще го предаваме само в тайните школи. На вас ще ви дадем ете това отдолу, пишете ежедневната си азбука. Една забележка. Божидар Димитров беше на гости там на едни преподаватели в Старата гора Вуза и приказва за глаголицата, за приноса на Кирил и Методий, за написването на азбуката. Той, между другото, ги бърка двете азбуки, но това си е негова работа. И казва, не е важно азбуката как да се направи, важното е как се разпространява. И тръгва и прави сметки. Колко агнета трябва да се заколят, да се направи кожа, да се напишат свещените книги, колко хиляди били, и това не можело да стане без участието на Константинопол. Интерпретации има сладко говори. Накрая му задавахме един единствен въпрос само. Викаме, господин Димитров, вие знаете ли как се пише азбука, как се създава азбука? Или ако не знаете, познавате ли такъв човек? Отговорът беше, ами азбука се пише за едно денонощие, за една нощ може да пише. Това официално да се председете ли? Не му казах, че няма да ти стигне денонощие, защото е 24 часа, а буквите са 28. От тук нататък не задавате повече въпроси. И вижте сега, това нещо така написано, ако нямате подготовка, нищо, написано е, пише го, агнешки кожи и правим по-снискане. Момент само. И тогава вие спокойно, ако си един традиционен учен материалист, който допуснал се до проблемите, но не знае тяхното също, ще каже, абе това е объркано, както и се пережива от Тягич, от Иличек и от другите, защото те не знаят сакралното значение. И какво се крие за това нещо? Нека сега тези букви да видим с тяхното сакрално значение. Буквата Ижи. От това, което прочетохме специално в посланието в Магорска, показва. И Господ Бог, който е и чието със силата, основата и царството небесно. Ръци, поведи със словото, което изрече като вибрация. Земля, земята като раждаща и жива божествена същност. Живете, живи души. Веге, дълги. И какво прави земята, защото им нарича в нея аз единицата? Вене земля, живите. Земята произведи живи души. Свещен текст е това в Библията, който познава Библията. Разбира се, че е свещен. Изведнъж за нищо не значещите вербални еквиваленти на някакви си графични символи се появи смисъл, който древните са вложили, ама ние не го знаем, защото не трябва да го знаем. Затова ние не трябва да знаем смисъла, който се крие за това писание. Вървете се там, вие сте българи, вие сте гои и така нататък. Вие до това знание нямате право да стигнете. Сега. Генезисът, значи, знаете, че нещото, което много ме дразни мен и приятелите ми, е когато рисуват Кирил и Методий и ги рисуват, приметнали през ръцете си кирилица. Ами че те за тая азбука не са чували. Тя е писана една брой години, след като тя ги няма на земята. Тая кирилица, на която ние пишем, е написана от, знаем, например, от Летин Преславски, от Климент Одрицки, няма за Борис Йовчев, двама, чието имена издирваме в момента. А само преди това, 5 века по-рано, тук тези земи е бил епископ Паутила, духовен водач на писигетите, и той превежда светописание именно с такива храмови букви и съответно след това създава другите букви, наречени кириали или кирилски букви, с които вече дава възможност на век да пишат писмо с обикновени звукови еквиваленти. Ето сега тук колегата ще да покаже нещо важно. Искам да направим едно такова
такова уточнение. Значи глаголицата си е глаголица, кирилицата си е кирилица. Не искаме да кажем, че едната е по-добра от другата. Използват се за различни неща, връзки с духа и така нататък. Но, защо нашата кирилица има такива букви? Откъде дойдоха? Пълна е загадка. Защо буквата А е началото на всяка азбука започва с А? Пак няма обяснение. И точно това се криеше въпроса, който пита Димитров. Абе, знаеш как се прави азбука? Лесна работа. Вербалните си еквиваленти на какви лесно, ама не. Ето вижте сега ни, до какво разшифроване стигаме, като използваме километър. Ами, пословно ще ви показва кои. А, Д. Вижте, тук ще ги видите пак от върта на цети. Ето го, тук. Ето, значи, А, казахме, че А и отделено А е двойно А. И какво става? М. А, да и М. Адам. Ето го Адам. Виждате ли го? А, да, М. Ето го тук. А, да, М. Нататък. Беше това е Д. Ето го на въртан. Да, Д. Така. И Едем, как се пише? Ето го. Д, М. И какво става нататък? Адам в Едем. Как ще го напишем? Ето го. Адам с М-то. Ето го Едем. Адам в Едем така се записва. Когато къде е Адам в Едем? Горе в духовния свят. И какво направили? Изгонили го оттам. Пратили го долу в материята. И как го пратили долу? Ами като го изгонили от Едем и го пратили в материалния свят. Ето е буквата А. И тя е такава и на латински, и на гръцки, и не знам какви са други азбуки да са измислили. И във всички азбуки и тия, които са правили тия азбуки, са знаели за това. Те са знаели за този въртан, откъдето идва божествената информация за тези символи. Така генерирани буквите, можем да обясним как е генерирана Ба и Б, Г и Г. И нашата кирилишка азбука, на която ни пишем, е също основана на това, на тази ватанската азбука като символи, но вече без сакралното значение. Пригодена да можем да си пишем електронни писма, да се общуваме чрез интернет, да си пишем какво да е. Да. Иначе казано, с говорещите иероглифи на човека, на нас, на земния човек, ще говори онегето отгоре. И ще каже, примерно, родете времето да има. Аз обаче не мога да говоря с Паскал. Ще ме има, няма начин. Тоест, Адам изгоня казал в материята човека, ще говори с звуковите букви, с звуковите вибрационните еквиваленти, не с иероглифното писмо. Поради тази причина и кирилито или кирилицата, наричана също и свещена, стига тя да е подредена така, както е подредена и свещената храмо азбука. Малко отдихаш, малко ще занимавам с емоционални неща. Сега вижте пак прости българчета, прости въпроси. Смешно и хубаво, но си е тъй. Чували сте, че Константин го праща, патриарха го праща в Рим, там или после. Отива той там, отишъл при папата и папа какво направил? Дал му името Кирил и го направил такъв епископ католически. Откъде на къде? Православен, християнин или малко ще кажем, праща го патриарха, папата го прави католически епископ и че на всичкото отгоре там светия го въздига някъде си. Дървено желязо. Откъде на къде? Обяснение? Никакво. Що? Защото не трябва да го знаете. И сега какво става? Пак, като се задаваме прости въпроси, искаме прости отговори. Константин. Ама какъв философ? Кирил. Гръцкото име Кирил. Айде да видим сега какво значи това име, прочетено с сакралните значения на буквите, които К, И и Ил надолу, и ще видим какво се пише за това. Значи, и от тук нататък, нали, макар гръцкото име Кирил да означава отвлеченото власт от Бога, нищо повече. Нека да видим, това е име, изписано на латан, какво ще значи. С сакралните значения на Бога. Когато кажем ки, означава зная, познавам, разбирам като знание, имам по това знание, и то за духовни, за високи неща. Когато говорим за Ри и Ра, Ра означава духа Божествата на славата и силата, а Ри духа слязал в материята. Тоест, аз имам знание и познавам слизането на духа в материята. Ил, това е Богът на силата, който е Ишвара от просените за Исус, Цар Син Божий Богол. Тоест, какво излиза? Има знание за слизане на духа в материята, който е Бога на силата, Исус, Спасител на света. Името Кирил или
Кирил. Нямаше нищо общо с Кирил. Тоест името Кирил означава и показва кой е и какъв е пред Господа. И тук именно искам да ви цитирам две неща, които всеки може да прочете в Библията, когато Исус разговаря с фарисеите. В тяхната отстъплението той казва: ваш баща е дявола, той от края време си чукучо и голубиец. Затова Царството Божие ще се вземе от вас и ще се даде на народ, който пренася плодовете му. Пак в Евангелието на Матей, когато разговаря с своите ученици, им казва: посеянето по добра земя е онзи, който знае и който разбира Словото Божие и който пренася плодовете му. Един пренася 100, друг пренася 60, трети пренася 30. И тук именно, когато ние напишем с тази арамейската азбука или с иврит, които са аргументирани, числото 100 има буквата Ков, числото 60 от дясно наляво, Самех, и третото 30 Еламет. Това нещо, прочетено като съгласие, се чете Косамем или означава мъдростта на Самем. Тъй като Ков означава мъдрост, означава святост. Самех означава да се посветим в нещо божествено, духовно. Еламет означава да се велик пред Бога. Свети Константин е трите работи едновременно. Свят на земята, велик посветен и велик пред Бога. Обърнете внимание, какво се е казал там Матей дъра-бъра, 160, 30, 100. Ами прости българчета ги събират. И какво става 180? Колко беше 180 градуса? Бога Всевишний, който е кой за нас. Даде го по този начин. 150 дава. 150 градуса. 160. Колко е пи? 180. Момент. А вие сигурни ли сте, че това отношение 22.7, отношението на дължината на окръжността към радиуса е едно и също в различните епохи на еволюция на Земята? Дали е било същото, когато времето на едно Земята се е въртяла с скорост по-голяма около околостта си и денонощието е било 19 часа, а не 24 часа? Дали е било същото, когато 224 година Птолемей II Еорогес нарежда на Ератосθен да измери обиколката на Земята, за да коригират древния лакет и го коригират с 3 мм. Защо? Да ви се окаже, че този закон на Пи е малко по-различен. И този закон, който ние сваляме като 180, половината на окръжност между двата свята, е това, което е в света на славата, слязано надолу. Когато слиза все по-надолу Земята, примерно започва да се върти по-бързо, по-бавно. Какво става? Ако тя се върти по-бавно, тя става по-спресната. За центробежните си, нашата физика е различна. Тези отношения са променени. В зависимост от това, какво е било плътността на времето. Така че законът за Пи е твърдо 180. Заложени в Библията, заложени в древните писания. А от тук нататък интерпретацията касае други времена, с друга плътност на времето. Значи на това нещо може да теоретизираме и да говорим след малко по-частен разговор, защото трябва да се ориентираме към малко завършване и да продължим после с календара. Да оставим въпрос за календара, ще го спомням. Сега, две думички само да ви кажа. Значи, пак прости българчета просто четат. Какво знаем ние за Константин? Знаем, че отиват, ще разкажа приказка просто. Знаем, че отиват, патриарха ги праща и те отиват къде в Флоренция, където има църковен събор. Папата ги вижда, че идват тия юнаци, знае какво ще им се случи. И какво прави? Излиза от Ватикана и отива да ги посрещне в Флоренция. Един случай, когато папата излиза да посрещне някого от резиденцията си, там ги взема и целият църковен събор се принася в Рим, в Ватикана. Значи там влиза нашия юнак, значи преди да влезе да ви подхвърля нещо друго. Прост въпрос. Рисуват свети седмочисленици. Тримата с колелета, танкелета над главата, пък другите 4 с монашески булак. И ние просто писаме простичко, що тъй. Емаститите историци казват 3. Ами вика, това е статистическото виждане на иконописеца. Хубаво, ние сме чували, че има догма, има канон. И не може по умни време, 10-11 век, да рисуваш кого да е, как да е. Той е нарисуван тъй, защото еди какво си. Историята научи. И от тук, тръгвайки по тази дира да дирим, значи преди маничко господин Данин спомена за Салем. Значи, какво значи това Салем? Това, което ние знаем, че в мистерийните школи на Земята, започвайки от времето на протосинтезата,
са няколко мистерийни школи. Най-древната е школата в Каши. Следващата е Мелхиседековската школа и по-нататък слизат в Александрия и се дигат нагоре. Значи Мелхиседек беше той, който посреща Авраам, след като е станал Авраам, когато е говорил с Господа. Значи мистериите на юдейската църква, християнските православна католически вариации са мистерии дошли от Мелхиседека. Това е тяхния най-древен велик посветен, който им е дал технологията за връзка с Бога. Какво става, когато отива Константин в Ватикана, влиза? Ами, сега тук това може да ми го намерите навсякъде написано. С всичките оговорки, че може да е тъй, може да не е тъй. Но ще видим защо е тъй. Задавам един от кардиналите въпроса. Ти кой си? Отговорът е такъв. Аз съм син на Енос, внук на Адама. И 35 кардинали падат по очи на земята. Папата става и пада на колене. Сцена, която не се тележи, уж я няма, не съзнай. Защо е тъй? Ами ние пак, ровейки се простичко, попадаме на едно останало все още писание, в което Климент Охридски пише за житието на Константин. И там той какво пише? Значи там същия въпрос, който му се задава, когато той отива при хазарите, го питат. Кажи ти кой си, да те сложим според ранга ти, да седнеш на масата, там където се полага до царя, до опашката и така. И ето той какво казва? Имах дядо много велик и славен, който стоеше близо до царя, но когато отхвърли дадената му голяма чест, той бе изгонен и отиде в чужда земя. Обедня и там ме роди. Аз потърсих предишната си прадедовска чест, но не можа да я постигна, защото съм Адамов внук. Те му отговориха, уместно право говориш, гостенино. И от тогава почнаха да му оказват почести. Какво значи това? Какво ние виждаме за това? Съвременната наука мълчи и го подминава като все едно нещо си литературно творчество. Много добре знаем, че древните не са. Не са Хан Темюр избягал първо в Византия и после останал там, защото нещо се случило и така нататък. Това са остатъци, това е житието на Константин от Климент Охридски написано. Остатъци, до които се докосваме. Сега да се върнем нататък. На този въпрос, кой си ти, зададен при хазарите, той отговаря по същия начин и когато го питат във Ватикана. Той няма да каже, аз бях тогава един, после бях друг. И затова кардиналите реагират по този начин и папата. За какво обаче реагират така? Ами защото той им казва следното нещо. Аз съм внук на Енос, внук на Адама. Аз съм син на Енос, внук на Адама, който е внук на Адама. Какво ще рече това? Аз съм посветен в школата, мистерийната школа да Каши. Затова ходя с було за булен. Не съм светия като вас. Не съм от втората мистерийна школа Мелхиседековската. И когато те виждат пред себе си велик посветен в мистерийната школа на протосинтеза, пред себе си, той го казва чрез тези си думи, те падат на колене пред него. Къде ще идат да ни паднат? Когато той носи мъдростта на протосинтеза, за която говорихме. На истинския син, който от 7200 рама го сваля до 3100, когато и по-нататък се появява Мелхиседек по Авраамово време по-късно. И какво става? Виждаме библейското родословие. Ами ето, виждате ги, Адам и... Значи, знаете, тук е на руски, защото оттам съм го крал. Значи, Адам и Ева, да? Адам и Ева. Каин и Авел са ги човек. Ето го син. Ето го Енос. И извикал името му. Ето сега, вижте какво става. Енос ражда Каин, Мелелео Енох, Ной. Виждате ли го родословието надолу? И сега, той казва, аз съм син на Енос, който е внук на Адам. Ето го, внук на Адам. Така. Но, забележете, те го питат кой си ти. Що го питат кой си ти? Че те нали имат виждания и те гледат това става. Ами те не могат да го познаят, защото той не е от тяхните. И зато го питат кой си ти. И той им казва, аз съм син на Енос, но съм от другите деца. Аз не съм от вашето родословие, не съм от вашата мистерийна школа. Аз съм от древните, които идват от Енос. Ето откъде идват българите. Разбирате ли за какво говорим? Ние нямаме нищо общо с Ной и родословието надолу. Дадено на друг народ. А това съответства на 5504 година преди Христа. Мисля да кажем само тук накрая, защо азбуката е Богородица и майка, да довършим. Още нататък. И след което, ако просто публиката има желание
да починим, да продължим накратко за българския календар, защото ние стигнахме чрез азбуката по календара и за това просто искам да е това. И тук искам да отговоря на поставения в началото въпрос, на който не съм получавал отговор до сега. Защо Богородицата е майка на всички азбуки? И какво четем? Ако творческото слово на Всевишния и езика и азбуката на видимите и невидими небесни иерархии същества, то азбуката на неговия син и глагол, което е нашата българската азбука, е в основата на езиците и азбуките на човеците от земния свят, чието цар и Бог е самия Той глагола. Благословение Господ Бог наш Исус Христос. Така, до тук ние свършихме представянето, макар и съвсем в схематичен вид за глаголицата, защото за нея може да се говори и седмица и пак да не стигне времето. Каквато е. Та на въпроса защо ги рисуват тия тримата тъй, пък другите четиримата тъй. Ами, тези четиримата, които са Константин, Гораст, Ангелари и Наум, са четирима посветени в школата на Каши. Там, където река Ганг прави един завой, там светото място на индийците. Тези четиримата никога не се рисуват с търкалетата на главата, на главите, каквито са светците и светиите от Мелхиседековата школа, каквито са този Методий, Сава и този и Климент Охридски. Една забележка още, само за качка. Задавате ли си въпроса какво се случва с тези дет носят качулките? Ами единият първо го умрял. Поразболял съм малко на 50-тия ден, след като го направили епископ в католическата църква, Андриан II, нали го прави там, поумрял малко. Другите хупнали да бягат. Тук дошли кои? Наум, Сава и Ангелари. Ангелари е бил малко болнав и той поумрял. Ами тогава царя Кирил, царя Борис се усетил за какво става въпрос. За Борис друг път ще говорим друго отношението ни към него и какво прави, но след като се усетил за какво става въпрос, че ги тровят и ги изтребват, той назначава личния си, външния си министър Есхач, го назначава личен телохранител на Наум. И 7 години Наум е затворен в Плиска по домашен арест. Той не участва в Преславската книжовна школа. Защо? Когато се пишат, се създава тая кирилица и правят щутиите. Все пак да го съхрани. И после къде го праща? Праща го в Охрид. Що го праща Наум там в Охрид да твори и какво се прави? Пак с забележката, че Борис е направил големи поразии на българите. Затова нещо, историята ти първа има да показва неща, факти, които се крият и манипулират. Но сега, защо в Охрид? Много интересен въпрос, на който... Много пъти сме питали нашите големи люди в България, как така патриаршият е София, до правителство на царя. Пък един път се получава, че царя в Преслав или в Плиска, пък патриарха му в Охрид. Тук има един много важен въпрос, по който историята мълчи. Защо духовността на българската държава от Борис на насам и допадането под византийско е изместена в Охрид, по което историята, официалната история и гръцките историци мълчат, защото в 528 година Юстиниан Велики с тъй наречената новела Юстиниана създава Охридската архиепископия като равна на Константинополската и на Римската. Тоест, както Рим и Константинопол могат да произвеждат епископи, така и Охрид за българите, мизийци и лирийци. Федерация на Византия по това време, говоря още за рано, преди да има Дунавската България, и когато на картите на Свети Иероним Блажение пише Мизия, която е България, и Лилия, която е България. Това са двата федерата на Византия, които са много, за да няма междуособици вътрешни по отношение на вярата. Християните създава Охридската архиепископия. И Борис, когато завоюва тази територия и Лилия присъединява към Мизия, или му е дадена все равно, той какво прави? Иска и автокефална църква, да, ама няма да има, докато няма Охридската архиепископия. И тогава, вземайки Лилия, той взима и Охрид
И пращайки Климент, пращайки посветените, ги праща, за да може да възстанови Охридската архиепископия като начало на българската автокефална църква, по която нито гърците, ни в този случай, нито Рим има някакви претенции, защото тя е създадена със специална императорска новела или указ. Но да спрем до тук. И само една забележка и с това свършваме. Значи, така, маркирайки нещата и с нощи и сега, искам да подчертая следното нещо, че тук няма място за противопоставяне на, примерно, мъдростта на протосинтеза и времената, които идват след това. На школата в Каши, на Салемската школа и така нататък. И са противопоставяне на църквите. За посветените във всички църковни култови или религии, говорим за по-високо посветените, е ясно едно нещо, че знанието и това, което идва отгоре е едно. И те не трябва да се противопоставят. Просто времето тече, идва времето на Рама, той слиза, дава едно. След това идва времето на Кришна, идва той дава друго, но едното не влиза в противоречие с другото. Няма конфликти, които ние реализираме на материално ниво и така да видим също. Извинявайте за монополия. Смятате, че трябва да учиним нека малко да прашим и тогава да говорим за това. Имаше въпрос. Само един въпрос на нас. Да. Значи, в горицата, защото е толкова съвършена азбука. Само секунда, готови. Няма да забравя, да? В горицата да не е като е съвършена азбука. В горицата да е създадена в такива вида. Значи, Константин не създава глаголица. Няма значение, аз да питам, защото тази азбука е съвършена. Защо гърците не я използват? Сега, с нощи ще направя леко отстъпка, това е следната лекция. Защото гърците са племе. Племе, което се появява следствие на... Знаете ли за судрасите, като говорих с нощи? Значи судрасите са племена, които гледат 3100. Судрасите са племена, с което ми го казвам, това само да маркирам. Племена, които тръгват след смъртта на Византийския цар Угрен, когато става Кирчо и Таракия, това е около 3120 година. Тръгват оттам, става една война, едно въстание на Иршо също. Таракия ги отхвърля. Иршо тръгва с нискодуховните племена, които нямат сетива за връзка в духовния свят. Джелацки, там свързани с материята, скотоваци и така нататък. Те тръгват на запад, източни се. Те ми отиват и правят Вавилон, и правят там Ниневия Драбър. След това слизат 200 години държат подчинени Египет, като хиксуси, мимикрирали, въвеждат робството в Египет. След това бягат нататък и отиват в Троя и се проявят като виниаминци. След това, като Троя пада, Троя знаете, че са българи, транки и виниаминци, това е населението на Троя. Четете Калган, какво казва по въпроса. Не, секунда само. По-нататък, като ги гонят, като... Аз съм археолог, занимавам се с прайскове. Точно така. Моята област е от 10-то хилядолетие преди Христа до 3-то. Точно така. Моля, не бъркайте хората да казвате, че има българи в Троя. Така. Значи... Гърци, малазийски и трябва. Значи, може ли въпрос? Един въпрос. Когато Константин... Вижте, не, ще ви кажа. Вижте, няма да съм спорт. Само секунда. Когато идват кръстоносците тук да преговарят, за да минат кръстоносците походи през България с Калган, това е записано в Рим, четете за Хай библиограф. Така, какво става там? Кръстоносците, за да покажат, че са интелектуалци и четат книжки, започват да говорят за Троянската война. Знаете ли репликата на Калган, записана едно към едно, там написане, няма крънската история, която ни учим. Той казва, такой по-добре от българите знае какво се случи в Троя. Какъв е Ахил? Мирмидонците. Къде живеят мирмидонците? Някъде в Гърция. Да не се окаже, че са някъде и тук по-на запад от... Мирмидонците са наемници. Така, ама откъде произходен къде? На смалко... Те производят от всякъде. Не от всякъде. Не от всякъде. Защо Ахил не ще да участва в Троянската война? Знаете ли? Мирмидонците, това са в древна Гърция, това са наемници. Ама откъде е произхода? Къде са родени? Всеки град идва. Мирмидонците. Там са директор, да добре се пак, че сега не ще изчакам. По-добре да се прекрати този разговор. Той човек Няма смисъл. моля ви се, егоистично постъпят. Хората са дошли да не изнесат лекция, не да слушат това. Моля, вие малко млади Това е вече частен разговор. Ама няма да си...
Ние искаме да слушаме лекторите, а не него. Той може да е Моля, вижте ми, моля, вижте, може ли само нещо да ти кажа? Значи, това, което ти подигаш като въпрос, има ли за... по-добре да седете и да бъдете, защото разбарете. Моля, това е да го кажете. Въпросът, този така поставен въпрос има мястото си. Той не е логичен и не е еретичен. На този въпрос трябва да му бъде отговорено. Разбирате ли? Момчето учи така. Вие учите история, която е тотално манипулирана и фалшифицирана. Момент. Вие чували ли сте какво правят гърците, византийците с тази история, която пренаписват 10-11 век? Не сте чували. Значи, вие това не изучавате. Вашите източници са гръцките. Вие не робите това, което е написано в библиотеката във Ватикана и което Ганчо Ценов в продължение на 10 години вади оттам. Това е забранено. Момент, само момент. Българският историк Ганчо Ценов е този единствен българин, който работи в хранилището на Ватикана. 10 години. Никой друг българин не е стъпал там. Може да Димитров отиде и го изгониха за Сергей Аргонов, като стана там историята. И Ганчо Ценов е този, който става професор в Германия. Нито един труд няма в Народната библиотека нашата. Не го познаваме за учен. Извинявайте, това наука ли е? Това е науката, която ви учите. Васил Златарски. Ние не сме съгласни с Васил Златарски. Значи, не съветската. Извинявайте, съветските са по-късни. Руският империализъм е много по-стар. Панславизма. Един въпрос към вас, просто като закачка, без да влизам в спор. Славяните били заляли Балканския полуостров, нали море славяни. Простия въпрос, който ние задаваме, ами що ги няма в Румъния, като миналите са самолети са прилетяли. Да не се окаже, че нямаме нищо общо с славяните. Да не се окаже, но кога се оказва? Сега, преди 5, преди 10-15 години Васил Златарски защитава съвсем друга теза и по този начин се възпитават историците в нашия исторически факултет. Съжалявам, че го казвам така. Да. Вие имате това. На вашата камбанария, на вашето ниво, нашето уважение към това. Но това е еволюция, разбирате ли? Ще дойде време, когато ще излезе и другото. Да. Това е историята. Не нова, тя е стара. В България се води култура на по-господарство. В Румъния се води култура, че това е нещо. Може ли по-високо момче? От страна на румънците, не се занимават с това. И те ни казват култура на по-господарство. Там не са български. Според сигурно ще продължи да кажа, че след 15-минутна почивка ще продължат лекторите с своята лекция за българския календар.